Не почваме! И какво става, хора? Сега сме Феникс Гейминг. Здравейте, господин Овцов. Това е трети епизод. Четвъртия е това. Да, също. Четвърти епизод на Феникс Duo. Аз съм забрал какво е лига, бе. И една седмица не съм играл. Забрал коечки. Ами да ти кажа, че не отричам. Така, ако е толкова Ларек топ, лол. Какво говориш? Ларек топ. Бота сме два скина, нали? Не, кефи това. За първ път ти Да, да но моето Арикери има 6, фарм 6. И мой да фарм. Майко! Да те подкъса. Сериозно ли? Какво? Първи ганг на първи левел. Уау. Уау. Премери се, човек. Уау. Гати. Гати. И то от Джинкса го взе да я видиш. Какво става тук? Това че Кетля може ги направи едно в две. Не знам, аз взех ключ. Кой? Аз. Ти? Да. Аз съм забрал какво е лига, бе. Ай, стига се опаква. Не знам. Ама не, какво ми пука? Не те знам, просто ме си живее живота. Ама аз съм те оставил. Така поне децето ми фармито. Джинкс с скин, да. Значи е Да. славен. 100 скин всички са слаби. Той с този скин набрал, всички са слаби. Да, така е. За тапки. За тапки точно. Всички соски на треш са много добри. Да. Mad Life, какво беше там, да я го знам. Не. Mad Life не мой хук. Си боди, ще си кръста, не има... What my bush. Нали... Си та кръста. Ще си краста. Лап не ми дика. Ще си краста намето. Стъпах на лантер! Нали стъпах на лантерна? Не, бе, тъпанар. Дай ми такова едно ключи, беби. Не стъпах на лантерна, бе, какво стана, бе? Дай ми още килче, беби! Аз се развихряме, човек. Влизам с 2 кила на 5 минута. Влизам в номерите. Влизам и ги смачквам. О. Ясно ли е, бе? Ай, убити от толкова, не го уби. Ай, уби! Добре, чай сега. Отри го. О, добре, бе. И то мога го вземе, човек. Отри го. Добре. Трябваше да го удариш, човек. Че тя е точно. Трябваше да го удариш, за да мога го убие с... Аре, кой тая? Браво, про. Добре. Ти не ми сна нито едно кил. Що и нов рекорд, е? Ако бием тази игра, ще кръста за гледато SG зле. Не, СК. Майко! Айде! Оле, айде. Остави. СС. Бъгна играта. Играта бъгна. Аз казах СС, човек. Да, бе. Давай, споко. Very important. Аз утре ще излизаме ли, бе? Ти ще прибереш ли? Може. Ама влог едно
Но влог ти ще направим като се прави. Ама айде без... Оф, О. са... Ако гледа клипа, ще се обиди. Без Кой? твоята възлюбена. Или ще излизаме с нея, да я покажа малко на камерката как съм. Разкати. Майко, виж какво ми прави тежко. Ма ви... Офай, сега няма да говорим по тази тема в клипа. Хора, все пак това си е личния живот на Дани. На нашия Феникс. Ти май скоро не са ти пръскали аналната дука. Не, изобщо. Нито А ще ми снеш на самурайския меч. Какво? На самурайския ми меч ще седиш. Ама буклук. Кой? На самурайския ми меч ще седиш. Който с меч. Кът мечка. Предай! Айде, кацата се набута човек, съжалявам, момиче. Майка ти деб! Майко! Ей сега, тасах човек. Нали? Гледай са. Пускай дабл. Майче дево! Флашки искаш. Майко, Зикса. Ако умра си репортна. С W. Ела тук, бе. Айде! Не! Къса репорт. Отим се самоубием, край. Знаеш ко ще Ти не фарм. се ли съм убил още когато са пансонта? През тераста ли? Ага. Unbelievable. Майко. Да. Чай си лапнак в пола без да искам. Казих се обаче не забеляза, че съм ларнал цялата ръка и... Ти я виж дали снимаш, защото после пак да няма... ма то клипа се е изтрил. Снимам в нея. Знаете хора просто. Просто Малко ми е в пол му гадно. са събрана момчета. Малко ми е гадно на снимаха. Защото ядох една баница с колбас, която не беше от най-хубавите неща. Аз Давай, бях консерве. отивам на тренировки. То пък още ли спортуваш, бе? Леле. Давай, Ма спирай го веднага. знаеш какви мускули съм направил. То пък. Да ти кажа колко съм високо е. Колко? 1,70. Си 70. Един ситим ти се. Ако прави така, тук, бе. Ма аз казах те. Така, бе. Тя няма опит. Сега ако умреш си репортнат, не знаеш. Аз идвам човек. Правим ги, стой. Дигаш 6 и ги правим, разбираш. Няма. Аз ще изчакам, сега ще дойдат за дракон и гледай какво става. Няма. Млъквай, бе. Дишло. Разбираш ли, сега идвам и ги правим лешна. Бомбок. Разбираш ли? Какво ми ги фърляш, те скупи. Разбираш ли, че сега ги правим? Аз обаче забравих да дигна 6. Там да му помогна! Майко! Ти убили она? Да. Само да не стане така, че ме миньовете ме източка до дупка, майна. Ей! Майко! Нищо. Само кила няма ми взимаш, момиченце. Спокойно, направих. Спокойно, аз... Ти направи, бе. Хубаво ти бех аз тук, защото... Аз мисля хубаво, защото ма си пуснете там, да я знам. Ма, какво ти тук? Пусна си тя. И ти пусна една белина, че... Ко? Пусна една белина, искаш ли? Не. Искаш да я разбъркам. Те каже. И какво влупчи? Ква? Да ми гледат русата коса. Тос пък верно, че е рус, майна бати ги е.
Нали ти ще цялото коса да се Ма мълчи, бе. Кой те пита? Са, Аз и червен ще да е правилно. Аз на свършенето на четвърти клас отпред притона ми беше син. Ма ти искаш и кура ми мога да кажеш. А, не. Ма няма не, бе. Казах, аз ни те питам. А, не. Утре къде ще ходя? Да знам. Справя се. Някъде, къде ти има фън. Къде има фон? Ти ще кажеш къде има фън. Господин Българин. Цепнах тая скил. И сега ще я догона да я удара с няколко бейсик. Атацки. Айде свърши. Елате тука. Правиш ли? Идвам. Ма аз ги правя, бе. Не знаеш. Аз то снимам. Бързо! Не, пусти ми ето, ма. Путко майка. Блъскай там. Викай, аз те снимам. Аз те снимам. Стига, брат, то ти едно в 3 направи 2 кила. Ако ми беше познал, ето можеш да ме спасиш на това веришката, ама. Веришка. О, Кори. там. Огънатото. Но О, цараш пъти стима, майка. браво, късва хули. Къде? Празник, че аз Аре, тук тук. спиша. Ще ви направим 2 в 3. Като ще стане като лава дес. Майко. Аз акаците ударих 2 пъти и тя умря, бе. С автоатака, човек. Вижте, пак ти мишката, човек. Пуска ми едно да си ударя миньонките и тя вече ще махнала. Аре, бе, това трепети, бе, нямаш го убил. Майко ти. Пара! Майкото да. Ати, Аре, бича! айде, О, то как го шотна. аре, помощ, бе. Прав сме на кил, до 5. Айде, бе. Не го гоня. Знаеш ли, че Селена Гомес има някаква болест, къде се умирала? То спък. Знаеш колко ми показа тая? Супер, Ма та, яко. ако ще и рак на матката да има, знаеш колко ми пука? Мен кефи само една песен на Селена Гомес. И той тебе кефи. Тя е у нас Same Old Love. I've suddenly seen my love. I found I've got. Стига пя, бе. Стига, бе. Човек ще ми докараш рак на... Аз не знам на какво. Рак на кура ще ми докараш. I've suddenly кажи. Ама ти имаш. Кога? Едно или но. Как разбра, бе? Мой. Да, демич. То много се дъха нещо. Виж, че, бе! Мале, ако умре такъв кур ще ядеш, човек. Ако умреш такъв кур ще Аре, ядеш. аз танка. Танки. Майко, да, виж кой има. Ако умреш си репортнат. Да, бе. Ако умреш си репортнат. О. И как се спасал, бе?
О, не знаеш какво стана. Гарена, Владимир Суп Каблет. Гарена Фидика Пидрас. I'm so chic. Шик. Absolutely same of love. Махни, бе! Тресня. Я да не знам, защото на кънша. О, таката майко 3-5. Те тук ще му прочу, ще махам. Имаш късмет, че Джинкса не мога. С късмет, че оцеля, защото... Оле, моя, като се бакваш и ти нали си червени и аз като ти пусна W и нали става още червено. Нали, червено и червено става доста готино. Комбинация. Ох, този Мадлайф! Ох, този Мадлайф! Направо ме иди да си скъсам газа. Димитър Бербатов. Ма, верно ли е? Димитър Бербатов. Това го... На тия пак са ми... Пак са им променили кръвта. И моето Адикер ще умря без аз да разбера. Те ще ни бият. Ми Гарена да ходи да фиди. Кой фидва е? Ми никой не фидва. Еми, report my team feeding. Кой фидва никой? Репорт на един фидинг. Не фидинг, фидинг. Верно ли е? Не знаех. Оле, дръпни ме ти кам. Катерината. Кой е? Гони, брат. Пак му майка. Емока. Виж тук. Виж Ларика, ей! Го пак. Шудо. Аре бе, човек, как си мина през мене? Брато, съжалявам. Магиите ми тук не са през 2 секунди. Бе, ти две си горе, ти мина през мене, вика Жейко ста там. Трябваше го автоатакнеш веднъж два. Раз, два, там да. Раз. Майко! Ау, братле, моля ви се, бе, така флаш направи. Тия верно ли ще ни биете? Направо ми се ревел тия майка. Кой трябва фокусни? Джинкса да го натура? Майко, то сме. Тях, нали, Нема псува, бе. Не дихне! Нема псувай, бе! Даниел Педерас! Не така е лъвко. Даниел Педерас! Не Педерас. Даниел Перас. Няко Педерас. Е какво? Те майна направо. Ти му и та найката циганска. Аз вардвам. Майко! Всеки за себе си, човек. Искаш ли? Не, шегувах се. Всеки да спаси Кена. Ако Май. умрем... Утре! Оу! Не, бе, как така, бе? Аз ще Аз направих провол, човек. Те не видях, че аз си мисля, че всички ще скочат. Какво знаеш ти, бе, смърт? Аре, лаве! Ей, ти тъпи милиони ми пише. Не, сега ще го оцела. Оу, скилс, бро. Аре, драго. Стига толкова скилс. За един ден са много, нали? Ба. Ей, педрас.
Клад Дрейка беше полезен за... За какво беше полезен? А, не, това е Ocean. Кое? Ocean Дрейка е полезен за тебе. Да, за мен. Чакай, Ми взе крапче. чакай да лагна малко и не ми джунглата. Ето тук ще сложи един и къде е другаде. И... Майко! Бега там, ако умреш си репорт. Не, споко. Кетна само да внимава. Ще фигнат кое имат с Катарина. Катарина трябва да изнасяме, брат. Тя не е като Суейн да се хилва като гъс. И да танки 4К хелт и да бърства там. Това е Катарина, тя си бърства, но... Тук не насраха. Тая ще идва малко по-рано. Аз между другото ги неса. Скат! Спри се, бе! Копелен, мръсно. Бягай! То, защото мога. Дайте да удари един милион. Кетли не може ми съкваш дика, човек. Спокойно има още една тежка артилерия. Една последна тежка артилерия. Не, вече няма, защото няма мулт. Много си тъпо, е. Аз забравих, че нямаме тежки артилерии, бягай. Марио, ти не знаеш къде живееш? Да. На връх Мадие. Кючук Париж, Константин Георгиев. Кючук Париж? Не, бе, ти живееш на връх Мадие. Аз как ти казах адреса? Утре взема да дойдат някой. Значи всички отидете там да го купиете, да му чупите прозорците. До грамата. Апартамент? Кой апартамент си, бе? Споделен апартамент. Апартамент. Апартмент. Ела така. Опа! То му ладне, човек. Опа, изяди. Лапнакур. Лапикур. Яко. Как та игра е бим изи? Майко, аз мисля, че това ще утне. Мара с тази игра ще ходя да ям обаче. Днес сме до 4, защото да спа в самолет. Бати, то от нас за тебе, човек. Бати смърфа. Капа. Бати кюто, човек. Капа. Report team noob, suck my balls. Suck my hairy balls. Мара не сме до 4. Абе, Дани. Кроквай. Майко. На кула. Нищо е. Само това да не се повтаря. Сега ще ми вземете тая кула. Да не се повтаря, защото превърши 2-3 грешки. Какво сега да отвъм ли? Да, бе, аз съм. Не, ще го. Обаче ни взеха. Сега сме наравно, човек. Има една кола повече. Това беше много тъпо. Какво направихте, бе? Noob team, suck my dick. На мен е една джинса. Тебе. За тебе. Дайте барони вземи играта. Обаче хайпа беше на макс, когато ми западна DJ Sona. За това силно ще го повтаряш всеки клип, човек. Се фърва през терасата, благодаря на майка си, баща си. Тогава говорих с толкова тъп глас, че направо
Ма ти сега ще говориш с това, ти си просто малко келеме. Не. Съжалявам, че майка е родила, че майка те е родила. Майка и на Взимайте го. Аре, цепете го, използваш го вземе, ала. Ма вие мога убийте, някой трябва да дефендва, бе. Ако ни го стил на човек, ако ни го стил на чиби, ба майка. Добре. Човек, на косъм бях да изригна, разбираш, Добре, направо добре. ми бах майката копълска майка. Греш се, поне не е На майка ви задника оттам, където сте изникнали да се върнете в на майка ви дупката. Греш се, поне не е къвърдоси като мен. Но той трешонгите не му играе. И защото много моеш и затова ядеш курна. Виж го, бе, майка ти дейва! Бати ретара, ти какво правиш, бе, Марио? Ти верно ли фошна, бе? Майко, Марио. Човек, ще ти се заби шишенче в дупката, човек. О, добре. Да не се забива. Чуле, да се пазиш. Има си... Дани. Ти не си точно човек, на който трябва да го кажа, ама трябва да си купуваш презервативи. Презервативи ли? Да, ако на гаджето ти поредив, ще си купиш презерватив. Какво се смееш, бе, калтак? Това може да го използвам в Даско, защото нали знам. Какво ще използвам Даско, бе, глупак? Това верно ли си е последна година? Откъде я знам? Не ми знае много просто. Просто си затвори устата и се фокусира в игра, защото копади не знаеш какво ще се случи с теб. Питам те нещо, е. Да. Знаеш какво ще се случи с теб? Да. Какво знаеш? Шишевка са. Да? Още? Не знам, не се сещам за друго. Ще ми станеш на самурайския меч. Вижте, променили са кръвта на жабата. И къ? Пак ли, бе? Кеф ще са. Не е точно. И на войците пак. И къ? Кеф ще са. Не е точно. Мераклия съм ти, човек. Тук ще не изнесат, бегай. Бегай, не сме фулки. Мълчи, бе, дришло. Тук не сме целият тим. Пък сме с барон. И то само аз бях. Аз скачам. Къде, бе? Скачам. Айде, о, майко. Дропаме ги, човек, давай, хайде. То спак. Майко, бати Кенена, човек, смърф Кенен, човек. Смърф Кенен, аз кам. Смърф Кенен, о, къса нупре, фокуса. Смърф Кенен. Сега ако не приключим играта, не знаеш какво ще стане с теб? Да, меч. Побеши меч и другото побеши. Меч, шишенце. Да, меч, шишенце. Буте за двойна експлозия, буте. Двойна експлозия, 50 гол. И хората, това беше от клипа, ако е харесало, може да се лайкнете. За да не изпуснете клипа този канал, може да се абонирате и до скоро. И до скоро.